И здравейто, аз съм Ригбис и с мен в момента е GamersBG. Дай! Я дай, ма! И играем много готина игра на име Warface. Лицето на войната, мъжна! Или военно лице, не съм сигурен. Не сега не ми лаги, както ти. I like to be a monster. Ей, я не скачай пред ти стрелите ме. Да, маймун. Дай! Също, можеш да биеш някой твой тим. Ами ако ти го направиш така, можеш. Всъщност не ти, не на този мод, ама на другите модове можеш. Уау, не! Стига, бе. Опа, какво важен е? Я имам ли още пистолета? Да, още имам пистолета. И да, тази игра общо взето е, нали знаете, от нея смотаните, дето ти дават някои повече неща, дето ви ги дават за определено време. О, аз съм на първо място. Мри, бе! Пай на земята. Те били зад нас. Вау, добро утро. Май аз мразя шотгън, ти казвам, че. Много бавен, аз обичам бързо оръжие. Като моето... Ти трябва да си купиш като моето за райфълмана. Аз тук прескачам. Виж къде Говоря пад. ти за медика. За медика ще обясня по-късно. Не! Какво се съчи тук излиза, че... Има няколко кита, медик, какъв беше снайпер, инженер и последния го забравих също. Райфълмен, какъвто съм аз. Играта е с ужасно страхотна графика. Чак, ужасно страхотно, адски готино е. Играта е тип first person, нали да виждате от ръцете. Имате готини движения като на... Нали не точно като на Assassin's Creed, но просто готиното е, че го виждате. Нали... Просто го виждате от ръцете на вашия герой. Има места, на които да помагате на вашите и подобни, както виждате тази коряща гума. И да, играта целта е да минавате мисии, също имате нали, модове, отделни модове, които нали, се биете вие срещу други тимове, имате Capture the Chest, мисля, за едно малко съндъче, трябва да го крадете. Plant the bomb, да поставяте бомба, Free for our Team Deathmatch, нали, Team Deathmatch е нали, тимове да се гърмят един с друг. Free for all е просто да няма отбори, всеки за себе си. И да, има survival, който все още не знам как работи, защото дори и аз не съм го чул. Да не говорим за Ригби, защото тя е по-нисък левел от мен. Я не мога да ма! Че ще удари и аз моята детска лопатка, я ще около лопатката. Значи някак си странно това изречение. Я не ме бутай! То са бута само. И дайте Ригби да се полегне и тук на пода. Дайте аз си легна. Здрасти! Не мога да си легна. Ето легна. Излизаме бавно! Добре, тук съм, за малко трябваше да задуша. То нали знаеш, че се е чувал клипа. Не се е чувало. Аз се задуших целия микрофон. Изключвам. Fire in the hole! Не точно fire, shoot. Никой не мога да убия. Само 6 кила. 7. Тоест 7. Ами да, ти ме накара да съм медик. Да, защото медикът може да е най-слабият, но е най-важният. Защото той рехелва абсолютно всички. Аз примерно ако умра, ако няма... Сега благодарение на този медик няма спечеля никакви пари. Всъщност не печелиш. Парите не се печелят от килове. Медикът ги печели от ревайвания, когато някой умре и такива неща. Аз никой не съм помагала да се. Да, защото ти избра
един от най-лесните мапове. Какво да направя? Да, няма да обвинявам, все пак ти не знаеш кой Ма мап. не исках просто да играм на този мап. Що за да изглежда като на CS? До някъде. Също тази съм подобява някак с на CS. О, ето на къде е бил чекпоинтът, аз се загубих направо. Какво? Когато на трето място! Тако? До сега бях на първо място и сега отидох на трето. Где е чекпоинта? Но? Не те знам. Да, аз докато загубих и... Трябва да наваксам. 28 кила. Браво на моя. 10 кила. Браво на мен. Браво, много съм зле. О, боже, умрях. Умирам. А, не си, идвам. Как се водно пистолетче? А, стига, не! Фак. Помогни да то стигне 5-2 пъти! 5-2 пъти, да! Ето сдолу! Браво! О, добре. Ето, на мен не са свършили гигабайтите вам. Какъв смисъл, бе? Нямам място да снимам, затова ще снимам някой друг път. Не мога да се кача по дяло. What the fuck? Някой да помогне. Какво? Не мога да се кача. Благодаря, че ме изоставихте. Чакай, що не скачай там. Чакай да ти помогна. Чакай, че тук кикват, ако не отидеш на хеликоптера. Няма кикват, ясно ли е? О, добре, стигнахме. Добре, това е обжектив. 2 за 3. Имате право. То се гърмите, момчета. О, не. Да, се бях. Да. Това е края на мисията. И да, съм на трето място, подявам. Аз съм на последно. Виж колко съм грозен, човек. Да, Причам на стан. някаква баница. Причам на баница. Защо? Да, главата ти е сплескана, ама аз като медик имам по-готка маска. Ти кой си? Той е от дясно на този по средата. Че си грозен дъртак. Ти си грозна! Не си ли она до мене? Да, до тебе и съм много готин. Аз мисля, че говориш за оня другия. Кой е скачулката и мустака? Да. Не, той е на второ място. Аз съм този от дясно на... В смисъл, нали както нещо по средата? Втория от дясно съм аз. Добре. Сега да си сипя кетчуп. Да си сипиш кетчуп, това е умно изречение. Даде, сипвам си кетчуп. Защо Ето, виж. пачка? О боже, трябва да махна той нещо. Ето погледни, ти имаш 212 като абсолютно всички други XP имаш почти като всички. В смисъл, XP имаш като всички. Само е този, дето има VIP за един ден. Нещо остро нямам ли? Тук имам всичко, но не е нещо остро. Ето ще го използвам като нарано да ги ключ. Не, той не става. Остро! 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 Добре, да играм някакъв друг пап. Ти можеш да го смениш? Той ли? Аз левнах. Яма покани пап. Ма ти не можеш вече да го смениш, няма да си ти удача. Вече не си стара. Кой е? Той е Хамиле. Добре, как да е? Лето е тук. Дай да отидем на регулар да играем и... Чай само да ти обясня едно нещо. Колко пари имаш? 1764. Отиди на шопа. И нали там, дето е на медик горе, миска, Кое? дето пише мисъка, Тей? и там отдолу виждаш ли, че пише Random Boxes. Да. Цъкни, там дето пише FAS-12 Random Box. И я купи. Добре, бай. И ти показва една машина, нали? Да. И там долу имаш копче бай. Купи си една кутия за 600, и от нея е възможно да се падне от оръжие FAS-12. То е за медик.
Ей, о, Моля да ми се падне екс. омг, експи ми се падна и антиперсонал майн. Ами, на мен ми се падна пък синя, не синя флаш банка граната, аз купувам още една. И аз си купих още Тя една. става по-ефтина на следващия път. Хайде, моля те оръжието, О, пак експи. Да, падна ми се. Не, то винаги ще е експи. На мен ми се падна една съживяваща монетка. Ела да... Добре, ще спра клипа за малко. И здравейте, пак сме тука Здрасти. и в момента играем Team Deathmatch. Познанията аз играя. Ама знаеш, ти не знаеш, че вече умря. Мали, знаеш, че съм медик, не забелязах. Ти можеш да смениш на тази игра. Как? Като Добре. чуеш Escape. Ух. Will be respawn as a rifleman. Да, като... Rifleman не е ли с две пътта да те питам? Злеко? Мога да те спася. Той умря, съжалявам. Не умрях, респаунах съм. Сега игра се респаунваш. Не знам, ама... Не си ли... Ще спася. За какво? В тази игра мисля, че медиците не им е позволено да спасяват. Обичам Deathmatch, защото има респаун. Ама мен така ме опиха, нали знаеш как балеринките се вдигат, балансират на един крак и и другият им е изпънат назад. Аха. И ръцете им са настрани. Мен така ме опиха и аз почнах се върча даже. И направо... Той слаб ме убил е. Тия са хакерки. Чит. Дабл кил. О, не, шит. Ама аз съм хубаво въжен. Даже и машини. Ой, омага. Хубаво въжен. Смених си оръжията, но ще се върна на моето Тук са жълто. големи мръсници. Омага, аз съм за тебе, чакай ме. Умря ли копеле? Да, аз си помогнах. Тук не дей да взимаш оръжие от земята. Много са слаби, не че са слаби, ама няма тамо, ако ги взимаш от земята. Шит! Ох, това с моята. Ох, чакай докато разуча мапа. Аз съм играл, о не! Много често съм играл на този мап. О, умрях. Видях. О, какво? Какво? Те са били в нашата база. Ние сме се върнали в нашата база. Seriously? О, съм точен. 2 кил. Умрях. И аз ще се пробвам като инженер да играя. Инженерът има моето любимо оръжие. Знам. Казвам го вече. Сещаш се МП5. Днеска стрелях с истинско МП5. Да, бе. И да, днеска излизах с приятели да караме колела. В морската градина има да стрелят по мишени и аз стрелях с МП5. Беше кеф. Аз играя само че с CMG. Лили, то с уби двама човека наведнъж. Че аз убих. Така се е Един бро. път направих 3 хедшота, те и някои застанали... Умри. Куршум. Ето, виж ела. Искам комбинация едно без да ме вдигаш. Стой долу. Стой горе, де. Как това? Имаш преди, че ти стоиш долу, аз стоя горе. Да, трябва да кажеш, ще стоя долу. Пълно да видях това. Умрях! Как е, че мразно? Че той не можа да го убие мамото му. Пробвай се като снайпер. Ще кача пак и се пробвай като снайпер. Не, инженера вече ми е любим. О, мага, то ми спаси живота.
изведнъж оня го гръмва и... Нали, аз ете стоя на едно място и се оглеждам и някакъв зад мене идва и стреля и аз казвам, защо ме стреляш от една сме? И знаеш, убива някакъв зад мене. Вече ще му викам господин тройски гащи. То си много добър. Чинчо ли бе? Или са много добри, или са хакери. Няма хакове, не може да теглят хакове с тази игра. Пробвал съм. Да не съм, даже имаме отворен сайт за хак за играта. Ама така за... Не мога хак, трябва ми... Колко яко изглежда, когато има димка, направо ти се размазва. Ама като стоя, аз му бия хедшота. Война! Там как се плъзгам, то сме убива и правя кълбо. Ама, знаеш, много ми лаги, когато си имам клип, иначе когато играе така, не ми лаги. Окей, хора, това беше за клипа. Нещо като ревю на играта много ви харесва, може да се изтеглите безплатно от Steam. Абонирайте се за мен, за GamerZBG. Харесайте клипа, коментирайте и чао!